В това видео ще разберете как можете да спестите време от ръчни и повтарящи се процеси и да повишите събираемостта по кредитите си с бизнес софтуер nZoom. Как съхранявате клиентските данни сега и колко пъти ги въвеждате повторно? С nZoom създавате клиентски профил само веднъж. Всичко е централизирано, без разхвърляни таблици и документи. Въведената информация се използва навсякъде в системата. Колко време ви отива за създаване на множеството документи за всеки клиент? С няколко клика добавяме нов заем за клиента и генерираме договор автоматично. Няма нужда от ръчно въвеждане. Това ли очаквахте? Ще ви бъде ли полезно? Има и още. Софтуерът автоматично изчислява погасителния план, без нужда от ръчно смятане и грешки. А какво става, ако клиент направи частично погасяване? Клиентите често плащат частично. nZoom разпределя автоматично сумите по няколко кредита. Отнема ви секунди да му кажете по кои. Какво ли става с този клиент? Колко време ви е необходимо сега, за да направите справка? С няколко клика получавате пълен преглед на клиента, договори, вноски и финансов статус. Как напомняте на клиентите за плащания в момента? Мислите ли, че тази функция ще ви улесни? Системата автоматично изпраща напомняния за предстоящи и просрочени вноски чрез имейл или SMS. Така клиентите знаят, че им предстои вноска и това повишава вашата събираемост без да губите време за напомняне. Полезно, нали? nZoom може още много. Нека да поговорим, за да ви покажем какво може да направи той за вас.